Добър вечер! Утре, рано сутринта, на места в низините и околоводните басейни за кратко ще се образува мъгла, но през деня ни очаква слънчево, а след обяд и горещо време. Температурите ще са между 30 и 35 градуса. Ще духа до умерен северно от планините и временно силен вятър от юг-юго-исток. През нощта срещу вторник облачността в крайните западни райони ще се увеличи и на места там ще превали и прегърми. Край морето денят също ще започне с утрешна мъгла, но по-късно и там слънцето ще е в изобилие. Ще духа до умерен вятър, вълнението на морето ще е около 2 бала, а температурата от 21 до 24 градуса. Над планините ще бъде предимно слънчево, ще духа умерен южен вятър, който при вечер ще се усили. Ще бъде топло с максимална температура на височина 1200 метра около 25 градуса, на 2000 метра около 18. На Балканите ще бъде слънчево и температурите ще се повишават. Около и след обяд на западните райони ще се развива купеста и купеста дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи и грамотевици. Под влияние на дълбок атлантически циклон, времето на британските острови, в Франция и на скандинавския полуостров ще бъде дъждовно и ветровито. По-късно през деня и в Германия облачността ще се увеличи и ще завали. С валежи от дъжд на места интензивни и придружени от грамотевици ще бъде и на Апенините. По-слаби и на по-малко места ще са преваляванията в Централна Европа, при Балтика и Беларус. У нас във вторник и сряда ще бъде слънчево, но ще има и по-значителни времени увеличения на облачността. На отделни места, главно в Западна България, е възможно да превали. Във вторник вятърът ще се усили. През следващите дни ще бъде предимно слънчево и ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!